Какво ще готвиш, Андре? Днес ще направим пържени кюфтета, традиционно както се правят с ловджийски сос. Ловджийски сос по моя рецепта. Кюфтетата има галета вместо хляб, яйце, магданоз, чубрица, лук, сол, пипер и кайма смес. Може да си направите от телешка, както искате. В тигана слагаме си гъбите. Гъби съм взел съвсем микс. Бяла печурка, кафява печурка, има малко кладница, има и кралска кладница. Леко ги запържваме, слагаме и масло. Тези няколко гъби дават много хубав аромат. Няма да слагам лук, чесън, нищо такова, защото лук има достатъчно в кюфтетата. Сега погасявам с малко бяло вино. Пържваме в малко тиган брашно, 20 грама масло, 20 грама брашно, което ще го ползваме за сгъстяване на соса. Алкохолът е излязъл, изпарил се. Тук съм си приготвил бульона от лука, от дръжките на магданоза, от гъбите. Направих си съвсем малко бульон, който ще го сложа в соса. Доматеното пюре за вкус, за киселинност, за аромат. Ще го запържим и него тук с мрашното. Ето така. Слагаме го в соса. Накрая добавяме малко мляко. Виждате, става една хубава, приятна хомогенна смес. Слагаме сол, малко пипер. Заменяме този сос. По ловджийски трябва да има магданоз и естрагон. А в Северна България, където го ползват много, го казват тарос. Ще го сложим и него за аромат съвсем. И аз тук съм си приготвил малко намачкани картофи, гарнитура към ястото. Малко масло. И сега време е да похапнем. Слагаме си кюфтето, мачканите картофи, малко сол ще им трябва. Похая на пресни билки, уникално. Заливаме си кюфтето. И разбира се, малко любов отгоре. Е така няколко листа магданоз. Видяхте за броени минути направихме пържени кюфтета с ловджийски сос и мачкани картофи.